Престани да ме обиждаш. Здрасти. Здрасти. Заповядай, сламката съм е сменил. Да, видя. Видя, нали? Страхотен е. Така. Може ли чашката да си взема? Може всичко да си вземеш. Кое е това симпатично момиче? Всеки ден сядам аз в офиса, отварям вестниците и примерно на втора страница, хоп, ето това. На друг вестник пак, хоп, еди какво си. И пише, Таня на 22 години, може да я срещнете в София, в Банско или по морето. Ще я видите на сцената на най-горещото място в града, тъй като отдавна се е доказала като блестяща танцьорка и дори вече и се налагал да отказва ангажименти и така нататък и така нататък. И си казах, абе не може ли някой от тези момичета, които публикуват своите освободени, би ги нарекал еротични снимки по вестниците, да го видя наживо. Така да го срещна, да го пипна дори. Беше ми много интересно какво може да накара едно младо, 22 годишно момиче, да се снима разсъблечено. Ами според мен, когато човек има хубаво тяло... Що да не го показва? Що да не го покаже, да. В този смисъл може да тръгнем голи по улиците. Е, не. В един определен момент, като не, стане трябва... по-топло, защото сега малко ще измръзнем. Трябва да се показва по естетически начин, трябва да е красиво направено. А не просто така да се съблечеш. А? Ти не си се събля. Как ти дойде идеята да се впишеш в подобни инициативи, снимки? Ами честно казано, никога преди не съм си мислила, че може да се снимам така, честно казано. Но всъщност всичко тръгнало от... Но един ден се напи и... Не. И хоп! Всъщност всичко тръгна от един актов пленер бодиграфия, който се провежда лятото, юни месец. Абе, само да ти кажа, ти много я обичам, дето ги обличат в такива сложни. Актов пленер бодиграфия. Нали разбирате какво става? За голи снимки става дума, нали? Да. А, така. Така. И ти отиде да участваш в тия голи снимки. Аз много исках да ми правят боди арт и да снимам по този начин. Защо? Защото ми е много интересно. Аз съм се занимавала с рисуване като по-малка. Била съм рисовател на паралелка. Е, викаш, що да не ме изрисува някой? Да, и много ми харесва така. Да, много ми харесват нестандартните неща всъщност. Да. По принцип обичам да се снимам още от много малка. Това е... И добре да има гола. Реших да пробвам. Реши да пробваш? Да. Ама нещо какво те предизвика? Някой, между другото, приятел... Гадже, имаш ли? Не, в момента имам, да. В момента имаш. Добре, той как реагира на това, че днеска във вестника всички като мен, защото това е днешния вестник. Днеска всички са отворили вестника и са видяли ето това. Ами... Всички са видяли неговото гадже. С голи гърди, нека да кажем истината. Да, са ни гърди напред пред другите. Как реагира? Ами той всъщност също е... Или едно... той не чете вестници. Преди време също е бил в сферата на модата и се е занимавал с такива снимки. И много добре знае за какво става въпрос. Знаете, всичко е само естетика. Не е срамно, красиво е направено, няма от какво да се дразни, примерно. Той сам казва, че харесва, когато някой заглежда приятелката му, защото е красива, примерно. Няма нищо против това. Блазеви, аз така мечтая и аз да се цапна гол. И той се горде. А? И какво той? Какво? Беше започнало нещо, аз те прекъснах просто. В смисъл, че той се гордее с това, че хората заглеждат приятел, като му зато е красиво. Че днеска ти си гола във вестника. Е, не. Не бих казала, че се гордее точно с това, но няма нищо против. Добре. Защото това е изкуство. А ти с какво се занимаваш иначе? По принцип съм танцьорка. Танцьорка си? Да. В смисъл, имаш начин, по който си изкарваш прехраната, не да речем да го правиш за пари. А също и със снимки си изкарвам пари. И със снимки си изкарваш пари. Значи, можем да кажем, че това е част от твоята прехрана. Да, даже на този пленер бодиграфия спечелих наградата за модел. И оттам тръгнаха вече много изяви, разни реклами. И не само голо тяло, снимаме и други неща, не само голо тяло. Понякога се снимаш и облечена. Снимаш и облечена, да. Добре. А вашите как реагират? Майка ти, баща ти? Това
това не трябваше да го казвате. Защо? Скандал ли беше? Честно казано, нашите не знаят все още и може би днес ще разберат. Е, сега се разбрали. Снимката е на трета страница. Как се казвате? Цонка и Иван. Цонка и Иван. Цонка, снимката е на трета страница в един вестник днес. Не, може да не гледаш. Не, нищо страшно няма. Нищо особено, само така. И те не знаеха. Те не знаеха. Добре, не се ли притесняваш? Не. Защото знам, че един ден ще разберат, но майка ми всъщност ме е казвала да внимавам какво снимам, че имам глава на раменете си и така нататък, да не ме видя някой ден в Playboy. Но честно казвам... А да не те види някой ден в Playboy? Да. А днеска те е видяла във вестника? Не знам дали ме е видяла, още не ми се е обадила да ми каже. Сега телефона изключила ли си го? Да. И аз си го включи. Не, в мен. Нашия, те няма да я търсят на нашия. И? Добре, това еднократно ли беше? Кое? Тази снимка. Или мислиш така да продължаваш? Ми не, аз по принцип си се снимам и така. И така си се снимаш? Да, дори съм имала предложения от разни такива списания. И мисля да приема. Мислиш да приемеш? Да. А майка ти? И майка ми трябва да се примири с мисълта, че на мен това ми харесва, това е изкуство, няма от какво да се срамува и просто трябва да го приеме. Това си е изкуство. Изкуство. Ти смяташ, че това е изкуство? Изкуство е определено. Не е примерно порнография? Не, в никакъв случай. Добре. Не, защо? Какво се смеете? Не, така си мисли момичето. Смята, че прави... Какво всеки? Твои снимки могат да цъфнат некъде. Мои снимки да цъфнат? Еми аз не съм раздал много, но има раздадени и да цъфнат. Сега какво да направя? Най-много да си направя услуга по този начин. Автореклама. Абе как да бе да? Ти мои голи снимки виждала ли си? Аз съм те виждала голи. Искам да ти кажа, че ако видиш мои голи снимки, трудно ще се прибереш у вас. Добре, окей. Имаш шанс, уникален шанс, понеже днес ти е излезла тая снимка и може би вашите вече са видяли по телевизията за какво става дума, имаш уникален шанс да се обърнеш към тях сега, в този момент. Здравейте, мама и тате. Първо искам да ви кажа да не ми се карате и да ме разберете, че това, което правя, не е лошо. Това е изкуство. Както танците са изкуство, аз танцувам цял живот, така и това е изкуство и трябва да се приеме по красивия начин, а не по грозния, защото това е красиво направено нещо. Добре. Благодаря ти. Това беше часът. Останете с програмата на Нова телевизия. От мен приятна вечер.